Очакваният наплив от нетърпеливи туристи днес не беше забелязан на гранично-пропускателния пункт Дунав мост. От 7 часа тази сутрин до сега са преминали не повече от 70 леки автомобила и 6 автобуса, което е в рамките на нормалното. На всички гранични пунктове в региона вече са разпространени брошурите с указанията на Външно министерство за документите, дневните суми и условията за 3-месечен престой в безвизовите държави от Шенген. Граничните полицаи обещават да информират за изискванията на пътуващите в чужбина. На граничния пункт Дунав мост обаче не могат да контролират кой за къде пътува, защото на излизане туристите обикновено казват, че заминават за и без това безвизовите Букурещ, Братислава или Будапеща. Базата данни в компютърната мрежа на гранична полиция ежедневно се допълва с информация за български граждани с наложени ограничения, които нямат право да напускат страната. Скоро в системата ще се включи и обратна връзка за шенгенските държави. Те ще подават информация за български граждани, които са нарушили техните закони, за да бъдат задържани на нашата граница при опит да се върнат у дома си. От РДВР Руса съобщават, че през последните седмици, преди падането на шенгенската бариера, няма бум в издаването на нови задгранични паспорти. Няма експресни поръчки, нито пък следа от опашки. Дори днес гишетата в дирекцията останаха пусти, показа проверка на прес-центъра на полицията. Съвсем леко е повишен интересът към организираните екскурзии в посока Шенген, информират туристическите агенции в Русе. И бих могла да кажа, че наистина има така увеличен интерес към пътуванията, изразен в малко повече резервации, и то почти веднага след приемане на решението за окончателно падане на визите. Но от друга страна и самия сезон, пролетния сезон, така или иначе е свързан с някакво раздвижване в пътуванията в чужбина. Така че за сега мисля, че така не можем да говорим за някакъв бум. Кандидатите питат най-често за условията на пътуване до Гърция и Испания. Транспортните превозвачи обаче изненадаха клиентите си само седмица преди заветната дата 10 април. Цената на автобусен билет в едната посока до Испания скочи с 120 лева и вече струва 340-360 лева. Туристите обаче си спестяват редица неудобства, твърдят агентите. От днес пътуванията за български граждани в чужбина ще бъдат в известна степен облегчени. Имам предвид това, че някои от изискванията се запазват, като деклариране на суми в съответна валута, но от друга страна пък и някои от документите, необходими за издаване на виза до сега, дори при пътувания за организирани екскурзии, ще отпаднат. По мое мнение, смятам и на колегите, най-голямото облекчение за агенциите, които организират екскурзии, тъй като всеки един български гражданин, който има достатъчно средства и желание да пътува в чужбина, би могъл да го направи съвсем спокойно, тъй като до сега се изискваше лично явяване в посолствата за издаване на виза, и това беше свързано с допълнителни разходи, с допълнително издаване на документи. От днес надявам се, че нещата ще бъдат доста по-облегчени. Сериозната пречка пред екскурзиантите ще е минималната дневна сума, която трябва да гарантират при престой в държава от шенгенския списък. Едва ли граничните служби ще ровят в портмонетата или пък ще брят банкноти, скептични са експертите от туристическите агенции. Оттам обаче нямат ясен отговор за клиентите си, как на чуждата граница ще декларират парите си, ако разполагат само с дебитна карта.